това, ви да натиснем пари. Точно така, след това натискате ню. Ню, файл. Ако сте в My Documents, вие сте в My Documents. Дали трябва да изключваме? Start My Documents. Точно така. Така, и ще ви влезе една пакчета много. Тя ще ви се нарича Нимфо. Може ли се? Тя вече пише тук ваше. Тук да е Стара. Вътре вътре какво се пише? И от че ще ви се напише Нимфото. А, тя пише Нимфо. Това означава много хода. Тя се пише вашето име. Точно така. Готови сме всички. И натискате. Вътре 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 вът